Здравейте! Казвам се Теодора Танчовска, холистичен лечител с практика над 10 години. Инструктор съм по курсове пранично-енергийно лечение към Прана България, екипа на Ясен Николов. Днешната тема, по която искам да говоря и да споделям с вас, са партньорските отношения. И всъщност по-конкретно, нашата вътрешна мотивация и причина ние да влизаме в едни партньорски отношения. Мисля, че за всеки един от вас би било полезно да си разпишете каква е вашата вътрешна и истинска причина да искате да стартирате едни взаимоотношения. Също можете да помислите по темата какво ви носят конкретните взаимоотношения в момента, ако имате партньори в момента. Ако сте се разделили с ваш партньор, може да помислите по темата какво сте научили от предходната си връзка. Може да отбележите във ваш дневник какви са били по-скоро и вашите пропуски или грешки в партньорските отношения, какви са уроците, които усвоихте от предишните взаимоотношения и кои по-скоро бихте искали да трансформирате, да промените в отношенията, които тепърва ще имате или имате в момента. Важно е, когато говорим за партньорски отношения, ние да влизаме в тях с намерение да даваме, но също така да сме отворени и към получаване, да имаме адекватен баланс между даване и получаване. Важно е също да знаем каква е истинската ни потребност и нужда да имаме отношения с съответния човек. Когато влизаме от липса или от вътрешна празнина в конкретно взаимоотношение, тогава ние можем да станем разочаровани от следващите си отношения, защото често партньора, с който имаме отношения, той не винаги има капацитета или знанията да се справи с всяка една наша нужда и потребност. И по принцип не е нужно и необходимо винаги партньора до нас да може или да има ресурса и времето да задоволи всичко, което ние искаме от него, от нея. Важно е също мотива, с който влизаме в тези отношения, да видим от коя част на нашето тяло идва. Често ние избираме партньора си на визуална база. Искаме да изглежда визуално добре, примерно да има хубаво тяло, да е лъчезарен, да е усмихнат, но често пропускаме да се запознаем с емоционалната зрялост на партньора, с начина му на мислене, с ценностите за живота, които има съответния партньор. И по този начин ние допускаме грешни избори, които могат да ни разочароват в перспектива. Затова, преди да влезнете в нови отношения или ако вече имате отношения, е хубаво да помислите по тези теми. И дами, за тези от вас, които седят в неудовлетворяващи отношения, можете, ако искате, да помислите каква е вашата вътрешна причина да причинявате това нещо на себе си, да видите дали имате конкретни страхове, дали има някаква зависимост, която ви държи към съответния партньор, дали оправдание за вас са по-скоро, че имате деца или нямате собствен дом, или финансово не успявате така да се справите в момента. Темата за самочувствието е ключова и много важна в партньорските взаимоотношения. Затова, ако искате да постигнете нови отношения на нови нива, много по-зрели, с много повече мъдрост, с много повече разширение, всъщност да служите един към друг като партньори, да давате и да получавате, да имате добър обмен и баланс,
правилно да изразявате нуждите и потребностите си в отношенията, ви предлагам да се запишете на индивидуална консултация с мен или да следите за дати, в които ние ще работим в група, как да имаме желаните от нас взаимоотношения. Но те няма да са изградени само на емоционални желания, напротив, ние ще се учим как да привличаме и как да имаме отношения, които са от нашия сърдечен център, от нашия център като висш разум, който ни свързва с нашия висш интелект, и ще работим за постоянни, лоялни, чисти и прекрасни, любящи отношения. Теодора Танчовска. Ще се радвам да последвате моя профил в Instagram или YouTube канала ми. За тези от вас, които искат, можете да пожелаете да ви добавя в моя Viber канал. Ще се видим скоро. Надявам се видеото да е полезно. Разпишете конкретните теми и въпроси. Ако имате също допълнителни въпроси, може да пишете под видеото в коментари. Ще ви отговоря и ще се радвам да се запозная с все повече осъзнати, желаещи хубави и смислени взаимоотношения, с които да се развиват занапред. До скоро, хубав ден!